ясно за всички, че ще гласуваме парите. Вероятно за окръжна група влизането в Б, примерно 80 000, 70 ще свършат работа. След това се питам за визията за развитието на футбола, защото ние не разговаряме с футболните хора от Сандански, има известни футболни хора да ги съберем на едно място. Примерно, влизаме в Б група. Там ще ни трябват примерно 150 000. След това целта ще е да влезем в Б група. Там сигурно ще ни трябва 400 000. Вече ще стане тежко за общината. Няколко пъти вече казвам, допреди 2 седмици всички гледахте, ръката беше пълноводна. Красота. Ето сега започва и ще видим какво ще стане през август месец. Колак. Ще стане колак. Значи 3 са причините. Затова Дончев добре ги познава и аз. И сме дискутирали много пъти. Основната причина за това е Енергопро. Тая година ще влезем да видим не колко е изкупил от ДЕК електроенергия. Не са по-малко сигурно от 25 милиона чиста печалба. Представете ли се? Значи те са длъжни да направят рибни проходи. 13, мисля, че бяха, сигурно Дончев по-добре знае. 3 са направили. Тия рибни проходи се губи вода, знаете от тях. То ще изтича в реката. Значи ние постоянно си затваряме очите в общински съвет, кмет и така нататък. Преди 3-4 години аз се срещнах с двама от техните шефове. Беше интересно, че следващия ден трябваше тук да дискутираме този проблем. Предишния ден един от техните шефове беше на вид да дават пари за футбол. Следващия ден тук дискутирахме и след това се изненадах, когато разбрах след това има официален обяд. Никой няма да обвинявам. Има официален обяд, след това всичко се изпари. Значи, започвам да мисля, че някой бърка от нещата. Кажете ми къде голямо предприятие печелившо не помага на футбол. Значи тук има нещо ангажирани хора тук от общината. Защо бяха навики хората да помагат и след това всичко се изпари? Значи ние си правим компромиси, затваряме си очите. Затваряме си очите, че те не правят това, което трябва. И те печелят по този начин. Защо ние официално не излезем общински съвет? Кмет среща да направим. Комисията, ако трябва по спорт. Да отиде на тия хора и да кажат. Вие правите наредни неща. Ще давате тук 200 000 или колко може да се отделите от тия чисти приходи, поне за спорта за град Сандански. Ние си седиме, чакаме си тук, те да се вразумат и поне, ако не дават, поне да искаме да правят това, което трябва. Ние нищо не правим. След това има втора причина за това нещо за ръката и трета. Значи всеки по веригата трябва да отдели нещо за футбол. Защото окръжна група, ако не целта влизане в Б и да си мижатуркаме там, е по-хубаво не. След това ще искаме и най-малкото в Б група. За там ще искаме много пари, които вече ще дойдат много на общината. Мисля, че Енергопро могат да отделят пари. Какво ни притеснява, не знам да искаме пари от тях. А си затворяме очите толкова години вече.